Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги! Темата е достатъчно сериозна, за да погледнем професионално на проблем, касаещ взимането на заеми за 16 млрд. лв. Уважаеми колеги, ние от БСП Лява България имаме няколко конкретни възражения срещу това предложение. Кои са те? Първо, категорично считаме, че е нарушение на Конституцията и на Закона за бюджета това, че господин министър на финансите, без да му е даден мандат на 6 февруари тази година, е подписал не въобще споразумение, в това няма проблем, за консултантски услуги и посредничество, а това, че във въпросното споразумение и в предложения закон фигурира числото даже не до, а 8 милиарда евро. Господин министър, уважаеми колеги от управляващата коалиция, никой не ви е давал мандат да водите преговори за 8 милиарда евро. Законите в Република България и страните на членки на Европейския съюз са категорични. Дълга се определя за всяка отделна година, така както гласувахме за 2015-та. Като дойде 2016-та, ще гласуваме за дълга 2016-та, съответно 2017-та година. Първо. Второ, освен че това е нарушение на Конституцията на закона, ние имаме един сериозен проблем. Уважаеми колеги, задавам риторичен въпрос. Нормално ли в бюджетна комисия да влиза предложение за 16 милиарда лева външен заем, без Министерството на финансите да представи няколко таблички, в които да пише за какво ще бъдат използвани парите в съответни дати? Как ще бъдат използвани тези пари точно и кой ще ги харчи и какви са очакваните резултати? При каква лихва точно се очаква да бъдат сключени съответните заеми? Няма нито дума в договора за това какви са комисионните на посредниците. Няма нито една дума за това как са избрани посредниците. Искам да напомня, че определянето на посредници за вътрешния дълг става с разпореждане от министра на финансите и то го има в интернет страницата още от господин Орешарски. Как се подбират посредниците за вътрешния дълг? Въпрос. Има ли на сайта на Министерство на финансите? Ние, народните представители, чули ли сме как са избрани тези 4 банки? Не сме. Тоест в някаква късна доба, някъде, някой се е договорил как ще бъде сключен този договор и при какви комисионни. Ние имаме правото да знаем какви са комисионните и би било много интересно как те ще бъдат разпределени, тъй като сумата е огромна. Става дума за 16 милиарда лева. Следващия аргумент, организационен, изключително смущаващо е това, че решение толкова съдбовно, уважаеми колеги, се взима на коляно с подпис на министрите. Това не е незаконно. Такива решения са взимани от други правителства, но не за такива огромни заеми. Нормално ли, уважаеми колеги, министър на икономиката, министър на труда и вицепремиер и други министри да научават от медиите, че собственото им правителство, част от него, някъде е решило да взима заем от 16 милиарда? И това беше потвърдено от ръководителите на съответните партии. Следователно, ние се натъкваме на един изключителен прецедент. Зад гърба на парламента, без авторизация, зад гърба на собственото правителство, се подписва споразумение в нарушение на българската конституция и закона. Не знаеме колко точно ще бъдат използвани и за какво от тези пари. Не знаеме условията, при които ще бъдат използвани. Няколко конкретни данни, за които стана дума. Уважаеми колеги, като прегледахме данните, които се предлагат в новия вариант на правителството за външен заем от 16 милиарда, само външен заем, и прогнозата, която беше направена в бюджета преди месец и половина за 2015 година. Уважаеми колеги, какви са причините за няколко седмици прогнозата да бъде толкова песимистична за 2015, 16 и 17 година? Разликата в числата, това, което искате да вземете като външен дълг и това, което е заложено в прогнозата на самото Министерство на финансите, същото, преди един месец и половина, разликата е около 5 милиарда лева. Откъде идва разликата? Уважаеми колеги, е няма как, все пак народните представители са ходили на някакво училище. Не може да е уреден дълга 1,7 милиарда лева в бюджета
с заем от 2014 година, включени за плащането сега на 15 януари. Може би е техническа грешка, че близо 2 милиарда лева вие не сте ги броили. Второ, защо не сте броили 1 милиард лева, които сме дали на Първа инвестиционна банка? Те не са дадени за винаги. Те са дадени с времени цели и тия пари трябва да бъдат върнати. Къде са реформите на кабинета и обещанията, че ще се повиши събираемостта на данъците? Няма такива ефекти в бюджета. Къде са допълнителните приходи в бюджета от заложените прогнози за икономически растеж? Няма такива. Следователно, от тази гледна точка ние нямаме никаква убедителна информация, че този огромен дълг трябва да бъде поет от българския народ. Освен това, ние не знаеме до 30 години кога ще бъде падежа на този дълг. Виждам, че министърът на финансите, колегата Горанов, казва, че има голямо струпване на дългове 2016 и 2017. И вие сега ли го видяхте, колеги? Какво правихте в толкова месеци? Изведнъж една сутрин към 10:30 разбирате, че има струпване. Ми това го знаят поне 200 експерти в България и няколко стотин експерти от международните финансови институции и търговските банки. И защо трябва да струпваме плащането на дълга в тези години? Вие казвате, че ще използвате тези средства, за да изкупвате обратно стар дълг. Обърнете внимание, това е много важен аргумент, който в момента ще го разбием много лесно. Защо? Уважаеми колеги, ако е вярно, че вие ще плащате стар дълг, нали по данни на БНБ към 31 декември външният дълг е 7 милиарда евро? Нали на 15 януари сме изплатили 1,5 милиарда лева, значи дълга трябва да бъде колко? Някъде около 5,5 милиарда. До сега натрупаният дълг през всички години. Защо вие искате да теглите 8 милиарда? Да изкупувате стар дълг ли? Така че това е абсолютно неприемливо. Втори много важен аргумент. Ако вие, колеги, изплащате стар дълг, аз ви задавам следния елементарен въпрос от аритметиката. Само до преди 1,5 година делът на държавния дълг на България в брутния вътрешен продукт беше 17-18%. Заложили сте го в прогнозата 27,4%, първата за 2015 година. 2017 изведнъж се появява в това, което искате, 32%. Ама извинете, ако е вярно, че вие ще плащате стар дълг, то би трябвало този процент в брутния вътрешен продукт да намалява, най-малкото, даже и да не се променя брутния вътрешен продукт, да има нулев икономически растеж. Някой лъже. Следователно, ако е вярно числото, че вие ще надхвърлите 30% от брутния вътрешен продукт, значи вие лъжете, че ще плащате стар дълг. Ако не лъжете, трябва да обясните някакви нови формули в аритметиката и в обслужването на дълга. Така че това е абсолютно неприемливо. Също така, искам да кажа за сведения на някои колеги, които обикалят телевизиите и говорят за бюджетни дефицити. Уважаеми колеги, искам да ви кажа, че през последните 40-50 години има само 3-4 страни по света износителки на петрол. Саудитска Арабия, Норвегия, Обединени арабски емирати, които имат бюджетен излишък. Отворете статистиката. Съединените щати, най-развитата пазарна економика от 50 години, има 5 години излишък, 45 години има бюджетни дефицити. Организацията за икономическо сътрудничество и развитие последните 40 години има отрицателен бюджетен баланс, дефицити. Разбира се, че това не означава, че дефицитите трябва да бъдат 10, 15 или 20%, каквито са страни в криза. Не е ли закономерност в Европейския съюз и принцип, че бюджетните дефицити трябва да са до 3% от брутният вътрешен продукт? Ние казваме, че е неразумно, да не кажа по-силна дума. Целият свят, развити и развиващи се страни, поддържат разумни, ниски дефицити, които стимулират икономиката. Друг е въпросът за какво се използват парите и затова ние питаме, ако ще има дефицити, за какво ще бъдат използвани тези средства. Не е маловажно да кажем нещо много важно. Следователно, от тези данни, които ви изнасям по страни, няма нищо страшно в дефицити до 3%. Страшното е, когато тия дефицити не се използват за стимулиране на икономиката, какъвто е нашия случай. Уважаеми колеги, не само, че се удвоява българския дълг, не само, че се нарушава Конституцията и закона, най-страшното е, че тези пари не отиват за инвестиции в българската икономика. Не е посочен нито един лев, който отива за нови работни места чрез публично-частно партньорство, за намаляване на безработицата, за динамизиране на икономическия растеж.
Чакайте, уважаеми колеги, какво става в нашата страна? Вие искате удвояване на държавния дълг с това главоломно число и залагате мижав икономически растеж от 0,8. Значи някой иска да няма никакви реформи, никакъв икономически растеж, но да си купи политическо бъдеще с милиарди левове в следващите години. Излезва, че някой иска да се представи добре на предстоящите общински избори и на президентските, а след това българския народ кучето го яли. Ние сме категорични от БСП Лява България, без информация за какво ще бъдат използвани парите, с лъжите в цифрите за какво ще бъдат използвани парите, с нарушение на закона и с това, че парите не отиват до българския производител и неговите трудови ръце, ние не сме съгласни и категорично ще гласуваме против. Благодаря ви.